Аз понеже съм напрегната и не мога да ги понасям въобще. Кой? Не може. Цветелина не мога да понасям. Тя вече не ме хареса, защото аз си казах, Шарли, тя ме наричаше... Какво тя ме наричаше? Денки, лято да припила. Здрасти. Добре, разхождаме се. Ага. Да си видял Даника? Не, кака виждах. Кака и майка. Ама Даника не самето е кака и да тя поебжава някъде там. Добре. Не съм ги виждал въобще. Тук са някъде. Разхождат, ще ги видиш. Ще ги видя. Айде, чао. Ква? Дейвид! Познавам ли аз тези хора? Да! Здравей! Кажи здравей на чичо Дейвид. Аз ще снимам момента. Вие къде са останалите хора? Даника и майка са някъде. А По някъде пазара. тук? Те започнаха от началото. Аз ги видях. Видя ли ги? Ами видял ги, той идва от градинката. Здравей! Бягаш. Ники, ела тук ще те вземе някой. Ники! Ти си бърз. Ще ти бана. Някъде? Така има много работа. Сирей камера. Светка ли червено? Не. Никола светка червена. Хубавата бутилка да Фанта лимон. Кока-кола и бутилки също са хубави. Така ли? Да.